отивам при леля ми. Тя ме слуша. Майка ми създава много стрес. Не мога да живея в този дом. Значи, господа, майка ми е омъжена с тате. Затова внимавайте. Иначе не знам. Ако поискам пари за мляко, няма да ми дадеш, но хвърляш рози на момичета в ТикТок. Обиден съм ти. Гладна кокошка с тебе си в амбара виждала. Така е и с мен. Този месец кредитната ми карта е избухнала. Оф, не разбирам тези, които казват, че не искат пари. Все едно пазаруването се плаща с целувки. Абонатите, какво става с вас? Не гледате, не харесвате. Аз откъде ще изкарам пари за мляко? Който ме хареса и напише коментар, нека в дома му има мир и благоденствие. Тате, вземи се стегни, от никой файда няма, освен мама.